против 32, въздържат се 68. Предложението е прието. По групи, моля. Подлагам. Уважаема госпожо председател, уважаеми дами и господа народни представители, нищо страшно не се е случило, напротив, нещо хубаво се случи. И моето предложение, госпожо председател, министъра на финансите, който се намира тук, колеги, господин Горанов, господин Бойчев. Господин Горанов, молбата ми е към вас. Молбата ми е към вас. Става въпрос за 1 милион. Срамота. Е, колеги народни представители, процедурата, ако ние, каква е процедурата, господин Бойчев? Ако ние не направим този жест, всеки от вас е ходил на нашия манастир, надявам се, зограф от мъжката част в залата, знае как изглеждат останалите манастири. Това е най-малкото, което може да направим. Колеги, и господин Горанов, ако за вас са глупости да се дадат тия пари, излезте и го кажете от тази трибуна и да стане ясно, че това го правите. Ние правим предложение за прекъсване на разискването. 15 минути почивка. Да, правя предложение за 15 минути почивка. Колеги, надявам се господин Горанов през това време 15... да осмисли тази голяма промяна в бюджета с 1 милион, която разруши макрорамката на бюджета и дарахме за българската църква пари. Колеги, тъй като възникна наистина казус, 15 минути почивка, за да можем да изясним каква е точно ситуацията и как да продължим нататък.